Господин Груев, обществена огледа на вас, всичко много хубаво. Така настроението по ръководството. Благодаря за пожеланията и вие да сте живи и здрави. Всички фенове на Бероя, които са дошли тук и тези, които обичат отбора. Една успешна година на всеки лично и на като цяло на отбора. Какво очаквате като ръководство и на какво се надявате всъщност през пролета? Очаквам и се надявам, може би мога да ги събера заедно. Надявам се да сме в шестицата твърдо и оттам нататък да гледаме още по-напред. Този отбор според вас от доизграждане ли има нужда или от надграждане? Значи, за тези няколко месеца, които аз съм тук и работа, която вършим с треньорите, смятаме, че този отбор трябва да се до надгражда. Ние имаме така вече едно ясно ядро от 7-8-9 човека, с които ясно, че ще продължаваме да работим и с договори и предстоят и някои удължавания по нашия начин, както сме ги направили договорите им. Да се останат наши футболисти следващите година и половина, минимум, и да привличаме точно на нужните постове, които хора ни трябват. Иначе, според мен е доста погрешно, както беше до сега, по 10, 12, 13 човека на всяко лято и по няколко на полусезон. Ще успеете ли да доведете тези футболисти, за които Томаш говори преди малко? Ами да, аз стоях тук да зачуя и Александър Томах какво казва, за да не се повтаряме. Това, което каза Томаш, аз също мога да го потвърдя. Купили сме билет на един футболист, който ще дойде на 15-ти. Чакам и за другия. Говорим за чужденци. Може би до късно тази вечер ще имам яснота, аз лично и оттам нататък. Имаме и други варианти, ако не стане с този футболист, но него го искаме. Надяваме се, но има договор с друг клуб. В преговори са да го прекрати. И така, това мога да кажа относно футболисти, които чакаме за лагера в Анталия. Чисто игрово, как искате да виждате отбора? Ами чисто игрово, искам да го виждам отбора, както играхме мачове срещу Славия и Септември, да можем да отбелязваме повече попадения и да не получаваме и с грандовите. Благодаря.